На този фестивал е разрешено да се рецитират, да се четат творби и на други наши български класици. Следва изпълнение на Ветерон, на Мими Лазарова. Знаете, Ветерон е от Елин Пелин. Мими, къде си? Това е една прекрасна рецитаторка и авторка на стихотворения. Наше село е на Баир. От Вро се види долу, ама удолу Вро се не види. Удолу е реката, у реката дедо поп лови риба. У благ ден си руча сам. У пости я пържат с даскало уменат. Едно време, дедови поп и даскало се кара, очи ще да си изповадат. А седи от них по-големи приятели и околията нема. Нема. Кара се оди по две причини. Да кажем, даскало мразеше попо, че не пие. А попо мразеше даскало, че плаши. Пък като зафана попо да пие, юни се забрия и се заедно да блажат. Дали рекал некой сговорна дружина и опеток блажно руча. Те юни така. Селото има 3 кметове. 2 са у затвору, трети че иде, кога они дойдат да го заместят. На Баиро, на Врао живеят дудини. А отдолу е там, на краю, Вутови. Дуда е най-убава мома в село, също като мен. Нема ни кръст, ни половина. От главата до петите е равна като бадън за ракия. Она е най-убава мома, спор нема. А сал един кусур има, че като говори, смърча и си бърка с езиков носо. Ама човек без кусур има ли? Тета юна така. Зашнал се акъло на Вуте по Дуда. Он удолу живее, а мислите му се повродат като овци по камъняк. Она на Врао живее, а чак удолу грее като месечинка над вир. И горе свети, па и доле свети. Вуте пък е дълго, височко, магаре му под чатала минува. И аз сълчика му ни да се лознат, та да видим каков ли пък Ралибарко, че се пръкне от них. Убаво, ама Дудин баща каков е, леле! Улезнал еднъж Вуте на Дудиня у градината, па се скрил от раняко. Согледа го Дудин баща, па му окне. Чекай, сине, да те питам, що тражиш ти у овесо? Ветата роби, туда капатата улезнах да си я заземем, отговорим Вуте. Бре, каков е па тоя ветер, дето може да ти вземе тебе капата от дола, па да я фрили да Вро. Тате, обади се Дуда. Може, как да не може? Мене оня ден ветерон ми гръмна шамията, па я носи чак на Вутови на колата на Климията. Епа, люто запита Дудин баща. Па слезем я, за да си я вземем, а ветеро да дуле пак.
да ми дигна сите дрей на главата и ме събори ме на земята, на вутови зад плевнико. Мълчи, Мари, изока Дудин баща. Ете, тоя ветер некоги ме ожени за майка ти. Благодаря.